Добре, о, не, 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 не. Спънах се и паднах ли? Това тук ми изглежда като нещо, което може да се скочи, така че нека направим и така. О, не, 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 не! Какво стана? Ром! Ето! Да си дойдем на думата. Нещо, което може да ни нарани. Оп, отново се забихме тук тежко. Това изведнъж стана в зомби сървайвал. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, дали не му откина главата на това. Дами и господа, от доста време не сме играли каквато и да е сървайвал игра. Последното, което играхме, беше Raft. Но днес намерих ето това нещо. Та е сървайвал игра, наречена Iced. Тя изглежда доста интересна. Та действието се развива на ледоход. И ние всъщност сме рибари, които по време на буря са се изгубили и целта ни е да бъдем спасени. Та нека ви какво представлява самата игра. То тук имаме разни инструкции как се играе самото нещо. И първото нещо, което виждаме, е, че може да копаем в снега. Holy shtoinks! Значи, може и да ядем сноу. Окей, това ще бъде много интересно. И тук имаме различни функции как работи самата игра. Та, имаме тежка качулковица. Първото нещо, което забелязваме, имаме доста тежка качулковица. Второ, ние сме в нещо като палатка. Добре, това е самия пролог на играта или какво става тук. Добре, та, имаме някои неща, имаме вълица, имаме котлонче и това нещо, което пробива дупки в земята. Не му знаем точното наименование, но го имаме там. И така има някаква решетъчна лъжица. А салатката е тук, като си попине малко водчица. Да. Нека видим всъщност какво може да направим сега. Когато натиснем Q, се отваря в това меню и тук имаме различни неща. Това предполагам тук е да сваляме качулката си. О, да! Вау, това е яко. Тук може да слагаме и очила, което също е яко. Имаме котлоновицата, имаме палатката. Предполагам от тук излизаме от самата палатка. Окей, но нека видим какво представлява това. Та предполагам, ето тук ловим по някакъв начин и какво ще стане, ако направим ето така, та, окей. Стоим и ловим риба. Ето това може да стоим и да правим цял ден. Просто ловим рибка, ето така после штоинг на котлончето, пържим си я и си замезваме така вочето с нея. Та, нека видим всъщност как се лови риба. Предполагам трябва да има нещо като плувка, която в момента не виждам. Добре, ако направим ето така. Аха, значи не сме извадили нищо, окей. Интересно. Та, честно казвам, не знаех как се лови риба в тази игра, защото наистина не виждам каквото и да е. Предполагам трябва самото връхче да се дръпне леко. Ще видим. Да, оп, хванахме риба. Ето я малката ранка, която изхвърча чак на другия край на стаята. Окей, добре. Нека видим дали може да направим нещо с тази риба. Та, ако натиснем ето тук, какво ще стане, ако натиснем тап? Аха, ето я рибата. Та, какво трябва да направим с нея сега? Ако я сложим ето тук, в инвентара си, предполагам вече може да правим разни неща. What? Добре, what? Объркан съм. Добре, та тук имаме разни инвентаровици, разни работи. С тап отваряме и затваряме този инвентар. Окей, нека всъщност се дръпнем ето тук и да видим какво ще стане. Та в момента би трябвало да е в ръката ми някъде или пък не. Добре, та предполагам, когато цъкнем тук на самото котлонче, би трябвало да я сготвим. Или пък не. Ха. Добре, та нека цъкнем тук на рибата и Ле-ле-ле-ле, това нещо е супер якто. Та, по принцип може да издем и самата риба така, ако я ловим. Но ако искаме да я сготвим първо, трябва да я разпорим и да изкараме всички вътрешности. И това ще направим сега. Оп-оп-оп. Та, вече изчистихме рибата и нека видим дали може да я сготвим в момента. Та, какво правим с да я сготвим? Вече би трябвало да имаме изчистена риба и о, цъкаме тук на газовото котлонче. Тук имаме разни работи. Turn down for what? Добре, нека цъкнем ето тук и предполагам вече може да сготвим самата риба. Дали е така? Добре, добре, слагаме в тази решетъчната лъжица ето тук и си я пържим. Окей, само че какво правим за целта? Окей, стана така доста оранжева. Предполагам трябва да се изпече хубаво. Нека я поздържим, примерно ето така. Аха,
Самия готви. Окей. Та сега нека спрем самия котлон. Е така да направим щойнк. И да видим дали може да издем самата риба. Окей. Може ли да се дръпна назад по някакъв начин? Аха. Ето ни тук. Та сега когато натисна тап. Мислех, че имам готова риба, но явно не. Та имаме разни работи. Окей. Това не е инвентара. Ясно. Та, нека да излезем от самата палатка, да видим какво се случва ето тук. Та, това е този огромен ледоход. И реално самата игра е open world. Тоест, винаги има рандом генерирани структури, тоест в случая ледени късове. И има различни айтеми. Та, важното нещо в момента е да се оглеждаме, защото на места има някакви скрити работи, като например ето това нещо тук, какво си ти? Не клекнем и да видим дали може да го изровим. Да, можем! Та, това е някакъв сок или нещо. Нека го вземем така, щойнк. И предполагам, той... Да, значи самия сок е замръзнал. Ясно. Предполагам, трябва да се върнем в палатката и да го сложим на самия котлон, за да го размразим. Това е нещо, за което си мисля. Но няма да го правим все още, защото долу, където са ни показателите, които между другото са свързани, като при доста други survival игри, те са напълно свързани. Когато ни намали примерно водата, започваме да губим сила и така нататък. И имаме доста интересни показатели. Та, нека видим какво имаме ето тук на тази планина, защото... Тоест не планина, ами на ето тази пряспа, защото като гледам тя е доста масивна. И ще съм доста изненадан, ако нямаме нещо тук. И премалко ходих клекнал, нали? Нека пестим енергия. Та, има ли нещо тук? Явно не. Добре, нека поровим малко. Може да открием нещо. Кой знае. Но по-скоро не. Окей, нека го гледаме отдалече. Може би не си струва да копаем това нещо. О, да, определено не си струва. Защото вижте каква дупка изкопахме и няма нищо. Та, оглеждаме се по земята за... Трябва да се оглеждаме по земята за разни малки работи. Окей, тук има някаква дупка. Интересно. Окей. Та, другото нещо, което може да правим всъщност е да скачаме от леден къс на леден къс, малко като паркуровица. Само че, о-о, тук се хлъзга. Усещам как се хлъзга, не. Добре, та, може ли да скоча от ето тук, там и после ето там? Не, това е, това е глупаво. Това така се не знам, сигурно 5 метра. Абсурд да скоча 5 метра. Добре, та, нека да прегледаме и останалите преспички. Може да има нещо скамазно ето там. И всъщност, оп, това тук ми изглежда като нещо, което може да се скочи, така че нека направим и така. О, не! Какво стана? Мисля, че се удавихме. О, да, термичен шок, веднага, щойнк. И стана риперионе. Тук има нещо като скорборд, което е яко, найс. Имаме различни точки, които между другото, колкото по-логично оцеляваме, т.е. предприемаме по-малко рискове и така нататък, мисля, че точките се увеличават. Което е яко. Те научихме си урока, не трябва да предприемаме подобни рискове, защото стават файлове и това не е никак добре. Та нека се наловим малко рибки ето тук. Пуснем една въдица и така, щойнк. Окей, ловихме риби, сега е време да ги пълним, да ги порим. Та, нека оставим въдицата и да сготвим тези два рибока, които ловихме тук що. Тези два карагьоза. Та, нека ги поркнем ето тук в нашия инвентар и да ги разпорим. Та, нещо, което трябва да натиснем всъщност е Q и да умеете тук. Не, това е грешното нещо, което натиснах. Не трябва да ловя още риби. Мисля, че двежите са ми предостатъчни към момента. Та, нека цъкнем тук на контлоняка, контлончето. Да изчистим първо самите риби. Та, това е едната риба. Тук сега ще изчистим и другата. И така, щойнк! Ха-ха, тая риба е много оранжева отвътре. Не знам дали това нещо е чак толкова полезно да се еде, но нека да ги изготвим, въпреки всичко. Да цъкаме ето тук и ги готвим. Между другото, трябва да запомня да си изгася самото като лонче, защото ако си загубя всичката газ. Чувствам много зле и много обречен. Та нека сготвим самата рибка и така. Хубаво, щойнк. Сега и другата.
стана е така вкусна, право за мириса. Добре, да спрем този котлон, защото иначе се случват много лоши работи, като цяло може да ми изгори самата палатка, между другото не знам, но ако наистина може, това ще е супер реалистична игра. Каквото се усеща към момента, между другото, имам ли риби? Нямам риби. Добре, нека влезем обратно в палатката, да вземем двете риби, защото те ще ми трябват. Къде са рибите? Ето тук, добре. Та нека ги вземем с нас. Ето така. Тиснем тап и да излезем от самата палатка. Жуп. Добре. Та сега, ето тук имахме това нещо. Този сок. Нека го вземем с нас, за да има нещо. Между другото, не зная дали това нещо всъщност може да се топли. Защото в момента пише, че е замръзно. Та нека пробваме всъщност. Нека да си ме тук Q. И не може да пържим само риба. Ясно, добре. Та предполагам няма никакъв начин, по който... Предполагам няма никакъв начин, по който ние може да щогнем самата соковица. Но там от среща виждам разни неща, някакви големи хълмчета, които може би са пълни с нещо. И между другото тук, една от целите ни е да намерим... нека скочим това. Успях. Една от целите ни тук е да открием Flare Gun, който ще ни е изключително полезен. Защото ако минават кораби, ако някъде видим кораби, трябва да им сигнализираме по някакъв начин, че сме ето тук. Та има ли нещо в тези планини, доколкото виждам? Nope. Добре. Не. Спънах се и паднах ли? What? Между другото, нещо, което забравих да кажа е, че в тази игра може да си чупим крайниците, ако паднем много зле. Та, имам късмет, че току-що не изчупих някой крайник. Да, е така, се пада. Това не е много добре, между другото. Та, нека видим дали може да хапнем една рибка, защото така глада ни започва да става много скамазен. Ето юз. Та, хапнахме една рибица. И това нещо не може да го пием все още. Окей. Та, алтернативата на самия сок е да ядем сняг. Та нека видим как става този номер. Натискаме десен бутон, за да ядем сняг. И ни дава известно количество вода. Но лошото тук е, че може да намерим някоя праисторическа болест, която да се е съхранила в някакъв от тези преспи, ще стане тежковица. Та тук има нещо. Какво си ти? Това е някаква дъска, нещо. Нека разровим, за да видим какво е това. О, не, това. Това е някаква кутия или съндък. Такова трябва да е, нали? Добре, нека я изровим. Да, това определено е някаква кутия. Някакъв съндък. Нека го вземем. Може ли да го вземем? Лад, какво се случва в момента? Та... Нека обърнем и да излезе всичко. Та тук имаме риба, имаме газ. Това, което не знае какво е, какво е това? What? Ром! Ето! Да си дойдем на думата, нали? Та, поне вече имаме какво да пием с нашите рибки. Имаме мезе, имаме и пиене, така че може да се върнем в палатка и да запостим тежко. Та. Намерихме тежък съндък ето тук и тази огромна приаспа, съм сигурен, че се държа още работи, но към момента не ми се занимава с нея. Нека видим дали има нещо друго. Там има нещо черно, там от среща. Въпросът е как ще стигна до там. Моля да прескоча това нещо ето тук. Там е нашата палатка, така че... Окей, горе-долу знам къде се намирам. Та, рискит фура бискит, нека си опитаме да скочим ето тук. Ух, накосам. Ле. Добре, бе, не може ли да спринтираме? Явно, кога сме на самия черен лед, не може да спринтираме, което, да, има логика. Но там определено има нещо в далечината. Нека се доближим до него, за да видим. Та това тук е малко трудно за скок, сякаш. Окей, насили се. Не. О, това е трудно. Това ще е трудно да го прескочим. Окей.
Нека се връщаме в нашата палетка, защото тук стана тъмно и това не ми харесва като цяло. В момента стана голяма скамазия. Как поделите, трябва да се върна до палатката си? Тук е малко трудно да си ориентирам. Добре, ще се опитам да се засиля от ето тук така. Надявам се да мога да скоча. Моля ти се, успей да скочиш. Штоинг! О, накосам. Добре, нашата палатка трябва да е точно ето там насреща. Но проблема е, че не виждам много къде ходя, защото започва да става все по-тъмно и по-тъмно. Това носи своите рискове. Добре, това тук трябва да се скочи. Добре, успяхме да го прескочим. Найс! Та, нека продължим напред. О, не, това е вода! Holy shtoinks! Окей, отново сме тук на следващия ден. Все едно нищо не се е случило. Само да пънахме, умряхме. Но в момента няма да си играя да... скамазия риби, защото предполагам, когато намерим един такъв съндък тежък, там ще има всичко необходимо и газ и какво ли още не, затова няма да си играя да ловя риби в момента. Искам да експлорирам малко край нашата палатка. Това там определено ми прилича на твърда земя, между другото, защото има голяма пряспа или нещо от сорта. Та нека се изправим и евентуално това може би ще е една от целите ни, да стигнам до ето там. И ме е интересно дали тук има всъщност акули едва ли, но нещо подобно. Нещо, което може да ни нарани. Оп, отново се забихме тук тежко. Та това между другото не взима от самия хелт, така че не трябва да се прибиваме твърде много, трябва да сме щогоре внимателни. Та може и да има нещо като бели мечки, зависи къде се намираме в момента. На кой полюс някис, но предполагам сме на северния полюс, така че йъп. Та, нека дойдем ето тук така, направим штоинг и да продължим напред. Та отново не мога да тичам, което е много смотано, предполагам защото паднах преди малко. Трябва да намеря начин как да скачам и да не падам. Там отново виждам нещо черно, това може би е някаква кутия, не зная. Ще отидам да разгледаме, но това отпреде май не е твърда земя, а по-скоро са облаци. То тук не може да скочим, но от ето тук можем. Така че нека направим и така. Штоин! Добре, този път не успяхме да паднем. Та, може би когато се засилваме прекалено много, скочим. И... може би тогава падаме, защото сега не се засилихаме, просто скочих от едното парче лед на другото. И не ми става нещо... Ха. Добре! В крайна сметка, това отсреща е твърда земя. Да, определено е твърда земя. Но как ще стигнам до там? Предполагам, за целта ни трябва някакъв плавателен съд, който не е сигурно дали ще може да намерим, въпреки че ако сме дошли тук... Ха, всъщност не точно. Предполагам, сме имали някакъв плавателен съд, но може би тогава това е било цял лед. Самия бряг е бил замръзнал. И по време на бурята се е отделил това нещо и е станало на ледоход. Та, тук има нещо, да, това е черното нещо. Какво е това? Това е тюлен ли? Или е труп? Има нещо като кожа или камуфлаж? О, не, това е камуфлаж. Това е труп ли? Това ми е бязан на труп. Не, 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 това е труп. Ааа, шит. Добре. Та, намерихме някакъв труп, обаче има и съндъци, разни работи край него, та нека го отровим малко. Така има някакви таблетки, разни работи, ясно. Добре, та нека разровим малко насам и после ще прегледаме какво има в ето този съндък. Та този има някакъв шлем, някаква... Той е военен ли? What? Може ли има някаква тежка помпага, ето тук да ходим да... трепим тюлени и какво ли още не. Но нека видим какво има место в този съндък, който между другото трябва да изровим още малко. Е така, сега use. Да видим какво крещи, какви тайни крещи. Имаме рибок, ето тук. Имаме сок, замръзнал сок. Имаме газ между другото, още газ. Имаме фенеровица. Добре. А, значи това ни пълни инвентара. Окей, нека го махнем в такъв случай. Как мога да го махна от инвентара си? Добре, мисля, че няма как да го махнем от инвентара си. Нека вземем това прожектор. Добре, защо ми е фул инвентарито? Не, това е гадно. Не искам да ми е фул инвентарито. Искам да те хвърля. Къде да те хвърля? Гад да ги дадем, защо се връщаш тук?
Добре. Те, между другото, другото важно нещо е да си следим... О, това тук има нещо друго. О, какво е това? А, това е аптечка. Найс. Та, имаме някакви лекарства, скамази, разни работи. Та, извадя тук някакви кутийки. Какво е това? Това е Динталгин. О, не, не искам да взимам Динталгин. Какво ще стане, ако взема Динталгин? Предполагам, ще изпадне в някакво много тежко състояние. Но нека се опитаме все пак да взема прожектора. Не, не става. Inventory is full. God dig it damn. Добре, в такъв случай трябва да се върнем на нашата палатка, да разтоварим всички тези скамази и да се върнем за останалите неща. О, не, ако не мога да скоча това, аз просто не заслужавам да оцеля. Окей, успяхме. Но за секунда си помислях, че просто щяхме да се озовем във водата. Окей, почти съм до палатката, но започнаха да се случват някакви много странни неща. Както виждате, в момента ми се вие свят и ако натиснете тук и отворим вентара си, имаме дизинес и лек травма. Което, да, имаме контузия на краконджила, което не е много добре, така че трябва да видим какво може да направим. Предполагам, този денталгин, който взехме, ще ни помогне, но може би е малко рисково, не знам. Но в момента се смрачава, така че така иначе трябва да се преберем до палатката ни. И освен това, разбрах, че тази игра има нещо като кошмари. Тоест, когато стане вечер, има някакви кошмари, които се не се пускат всеки път, но мисля, че ни дават някакви бонуси. Не знам, не съм сигурен, но сега сме на път да разберем. И тук, между другото, ще е добре, ако изровя малко сняг около палатката. Оп, не! Какво стана? Спънах се и паднах! Добре, стана скамазия. Трябва да внимаваме много на леда. Така че нека влеземе тук. Штоинг. И да видим за какво става въпрос. Та, мога ли да спя всъщност? Все още не. Но нека се сготвим рибата, докато стане вечер. Мисля, че само единствено тогава може да спим. Та, какво се случи в момента? Аха, трябва да цъкнете тук да изклана... А, what? Не съм взел рибата! Oh, shit! Добре, станала е штоинговица. Всъщност, тя е в мен в момента. What? What? Добре, та имам риба. Не знам какво се случва в момента. Премалко имах риба, сега нямам риба. Добре, явно не можеш да сготвим самото нещо. Не можеш да го ударим. Интересно, добре. Та, може би ако си я сложа тук в инвентара, тогава стане ли нещо? Let's see. Не, отново нищо. Интересно. Добре, та, нека използваме този денталгин, за да видим какво ще стане. Не мога да го използвам. What? Добре, като цяло в момента работите са много зле. Та, нека се върнем тук. Идем дали може да спим в момента. О, да, може да спим. Та, нека легнем да откъртим и да видим дали ще не сънуваме кошмари. А, what? Съборихме се на сутринта. Окей, това изглежда по различен начин. Та, what? Какво се случва в момента? О, това е някакъв приятел бе там, който ще излезе от водата. Ей! Какъв си ти? Какъв си ти? Но си засилил към мене. О, има много от вас. О, не, това са зомбите. Holy shit, това са зомбите. What? Това изведнъж стана в зомби сървайвал. Ле, дали не му откина главата на това. Holy shit, направо стана I want brains. Е така, штоинг. Айде, тукат. Това буквално го разгубих. Това са някакви тежки зомбаци ето тук, които трябва да преплеснем, предполагам. О, те са навсякъде, има зад мен, има пред мен, тук има някакви следи от кръв. Оу, шит, това е много зловеща. Пляс! Добре, нека ги разгубим всичките и... Поне са лесни за преплескване, само един удар и са до там. Та, трябва да го ударим ето, о не. Съборени, ударен тежък тукат. Аха, та, отново се върнахме в палатката, what? Сега би трябвало всичко да е... да случва на сутринта. Или нещо от сорта. Та, окей, може ли да стана? Явно не мога да стана даже. Окей, може ли да взем от палатката? Да, можем. Но, о, what?
какво се случва в момента, всичко е черно, всичко е лошо, имаме дизинес и май вечер. Не знае, но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Iced. Ако искате още от тази игричка, не забравяйте да преплеснете лайк бутона, също така да се абонирате и да споделите клипа с приятел. Ще се радвам изключително много, ако направите тези три неща и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао!